Виждате ли знаците на времето по сокаците? Катиманяри ли сбирате? Търсите, без да спирате, чоплите дума по дума, от пътника идещ по друма, от чобани на край овцете, от баба с хурка в ръцете. На тази земя легендите. Слушайте да ви разкажа как под скалите на стражата замръкнало китно село, а заран се не видело. Там на ръба на гората, до сами брега на реката, имало село имотно. Викали му Дъскотна, че с помощта на водата режели право дървата и с майсторлък ги бичели. За дъски всички тичали право в село Дъскотна. И тука къщите греели, безбройни стада блеели. Животът вървял на добре в това балканско селце. Откак светът светува, откак царе царуват, бирници туко налитат и вземат ти без да питат десятъка в жълтици, сукно, дъски или житце. Машала, много работна е в това село раята, гладел брада пашата, пашата още кадията и чак в рушчук валията. И тъй напето и смело в Дъскотна българско село бирници турци се спират данъка да събират. И всяка къща отделя от бала вълна каделя.
от крина брашно саханче, от юс ракия подрамче и носи на бирника в хана. А той до пълната кана строго с очи ги мери, та даже кметът трепери. На слуги ханджията вика да бързат с кафеника, да гледат към чевермето и да рекат на момето ханджийската дъщеря да се запрята сама на бирници да поднася, кога с бирник лъка с коласът. Този стреснат ханджия. Дали е препил с ракия, дали криел нещо в зимника от окото на бирника, или чавката белокрила къла му е изпилата, дъщеря си да прати право на турците в лапите. Щото ханджийската дъщеря била такава мома. Или без думи оставаш, или пък песен запяваш от толкова красота. Била като росна зора, плитките златни въжета, веждите вити змийчета, очите пък изумруди пълни с пламъци луди, устата розова пъпка. Имала лека стъпка, с нагата сърначе връста, кръста ти само 2 пръста, гласът ти славя и наклонче, в пазвата 2 бойни кончета, ръцете 2 бели птички. Хей, подири ахкали всички. Но се усмихнал късмета цал на сина на кмета. На него била дала клетва минали време за жетва веднага да му пристане. Снаха кметска да стане. Ей, те такава мома! Праща ли се бадева пред очи лоши, лепкави, душмански очи, не трепка ли пред не един и 2 зулума? И в хана, от дума на дума бирниците, османлиите, загрети от виното на балканджиите, взели да дърпат момата. Напъдили с бой през вратата ханджията и раята и... Месечко скри си лицето. Ветре крутувай в дерето. Ти, нощно пиле, отлитай. Не питай, не питай, не питай къде е момата. Не питай защо в реката, дето от бента излиза, плува една бяла риза. Кой каза на сина на кмета? Кой пусна вълчите псета?
Кой викна верни другари до сенчестите довари? Какво ето и нощно бдение? Отмъщение! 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 Пръсти стискат камата по-бели от ризата на момата. Очи зли и сухи, уши за разум глухи. Думка в гърдите сърцето, думка. Изгаря клетото. Мътната кръв бушува. Тихо! Тихо! Кажете, какво струва, за дето с душманско дело зачерниха наше село онес, дето в хана реват? Смърт! Смърт! Смърт!